Здравейте, приятели на канала на Плетеница и добре дошли! В днешното видео ще ви покажа как да изплетете тази чаровна апарета с една кука. Стъпка по стъпка, като моделът е напълно подходящ както за начинаещи, така и за по-опитни в плетенето. Ще ви трябват само прежда, кука и малко търпение. И нека да не губим време сега и да започваме да плетем. За оплитането на баретата ще използвам кука номер 4 мм и една моя много любима прежда, Alize Lana Gold. Тя е изключително подходяща за есенно-зимния сезон, също така защо не и за пролетния. Тя е 240 метра е дълга за 100 грама и е 51% акрил и 49% вълна. Избрах любимият цвят бордо. И така започваме. Ще започна от основната част на баретата. Това са тези плътни кръгове, които са 7 на брой. И започвам като ще направя вълшебната бримка. Тя се прави последният начин. Кръстосвам нишката върху показалеца и средният ти пръст, ето така. Промушвам куката под долната нишка и захващам горната, леко извъртам, придържам с пръстче и правя една синджир бримка, ето така. Хващам си бримката с ръка и ще направя още 2 синджир бримки и така ще имаме общо 3. Ето. Вътре в кръгчето ще направя 11 бримки висок пълнеж с една наметка. И започвам, правя наметка, промушвам, издърпвам, преминавам през първите 2 и преминавам през последните 2. Това ми е втората бримка, тъй като трите синджирчета ги броим за бримка висок пълнеж. И продължавам нататък, преминавам още веднъж. И така, трябва да направя, както ви казах, 11 плюс трите синджирчета 12. Продължете и вие нататък и ще се видим на края на реда. Завърших 11-те пълнежа и сега ще издърпам нишката, която виси, ето така, за да пристегна хубаво. И ще направя залепена бримка в третата синджир бримка, ето тук от началото на реда, ето тук. И по този начин ще го завърша, ето така. Сега отново ще направя 3 синджир бримки, 1, 2, 3 и на същото място, където започва тя, ето тук. Ще увелича, за да видите добре. Ето тук ще направя бримка висок пълнеж с една наметка. По протежението на целият ред, във всяка една от бримките от долния ред, ще направя по 2 бримки висок пълнеж с една наметка и по този начин ще увелича кръга, ще го разширя. И започвам в следващата 2 бримки висок пълнеж с една наметка. В следващата отново 2 бримки висок пълнеж с една наметка. И така до края на реда. Аз си продължавам, продължете и вие. На края на реда съм и отново ще го завърша с залепена бримка в третата синджир бримка, ето тук. И отново ще направя 3 синджир бримки. 1, 2, 3. Отново ще разширяваме. Тук на същото място, където са трите синджир бримки, ще направя бримка висок пълнеж с една наметка. Ето по този начин. В следващата бримка ще направя само една бримка висок пълнеж с една наметка. В следващата обаче ще направя 2. Ето тук ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка. В следващата само една. И така ще ги редувам. Следва в следващата бримка да направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка, а в следващата само една бримка. 2 бримки, една бримка и така до краят на реда. Отново завърших реда с залепена бримка, ето тук в третата бримка на синджирчето от предходния ред. Отново правя 3 синджир бримки. И отново на същото място, където са те, ето тук, ще направя бримка висок пълнеж с една наметка. Тук разширението обаче ще е с една бримка в повече, за разлика от предишния ред. И ще правим така, 2 бримки висок пълнеж с една наметка, една бримка. В следващата 2 бримки висок пълнеж с една наметка, в следващата една бримка висок пълнеж и в следващата една. През 2 бримки ще правим разширение. И сега започвам. В следващата бримка една бримка висок пълнеж,
в следващата отново една бримка висок пълнеж и сега следва разширението, 2 бримки висок пълнеж в следващата бримка, ето тук. Следва да оплета по една бримка висок пълнеж в следващите 2 бримки, ето така, и в следващата ще оплета в нея 2 бримки висок пълнеж, ето по този начин. И така в този ред ще разширяваме през 2 бримки. Разбрахте, започваме с 2 бримки в една бримка от предходния ред, една бримка висок пълнеж, една бримка висок пълнеж. Следват 2 бримки в една и съща бримка, една, втора и така до края на реда. Започвам петият ред. Отново ще го започна с 3 синджир бримки. 1, 2, 3. И отново, където са те, ето тук, ще направя една бримка висок пълнеж с една наметка. Ето така. Сега в следващите 3 бримка, които следват, ще направя по една бримка висок пълнеж с една наметка. Първата, втората и третата. След тях, в следващата бримка, вътре в нея ще направя разширението 2 бримки висок пълнеж с една наметка в нея. Първата и на същото място втората. Сега отново ще направя 3 самостоятелни бримки висок пълнеж с една наметка в следващите 3 бримки, които следват по реда. Първата, в следващата втората и в следващата третата. И отново следва разширението в следващата бримка. Ще направя 2 бримки висок пълнеж. Ето така. И разбрахте, тук принципът е същият. Имаме разширение от 2 бримки в една бримка от долния ред. Следват 3 самостоятелни и в следващата 2 бримки висок пълнеж с една наметка. 2 бримки в една бримка, следват 3, 2 бримки, 3 и така до края на реда. Завърших петият ред и започвам шестият отново с 3 синджир бримки и отново при тях, където започвате, ще направя една бримка висок пълнеж с една наметка. Тук разширението ще е през 4 бримки висок пълнеж с една наметка. Плета 1, 2, 3, 4 и в петата ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка. Отново 1, 2, 3, 4 и отново в следващата 2 бримки в нея. И започвам първата, втората, третата и четвъртата. Ето така. И ето тук в следващата ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка в нея. Това е разширението. И на същото място, пак ето я, втората бримка висок пълнеж. Сега следва да направя 4 бримки висок пълнеж. Първата, втората, третата и последната четвърта. И веднага след тях в следващата ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка. Ето така. Котката се е разиграла нещо. И ето, продължете и вие по същата схема до края на реда. Разбрахте. Разширението е през 4 бримки висок пълнеж. Започвам седмият последен ред от разширението, който ще се плете по абсолютно същата схема, както предходните редове, само че тук разширението ще е през 5 бримки. И започвам 3 синджир бримки и където са те, ще направя една бримка висок пълнеж с една наметка. Сега следва да направя 5 бримки. 1, 2, 3, 4, 5. И в шестата ще направя разширението от 2 бримки висок пълнеж. И започвам първата, в следващата втората, в следващата третата, в следващата четвъртата и в следващата петата. И сега следва да направя разширението от 2 бримки висок пълнеж с една наметка в нея. Така ще продължа до края на реда, като ще плета 5 бримки висок пълнеж,
в шестата ще уплета 2 бримки висок пълнеж. И така 5, 2, 5, 2 и ще се видим накрая, когато вече съм оплела този ред. И така завърших 7-те си реда. Диаметъра, който се получи е 17 см и половина. Вие може да оплетете още един ред, ако искате да ви стане по-широка шапката. Преминавам вече нататък към ето тази плетка в страничната част, която при мен ще е 5 реда. Вие може, ако искате да направите по-обемна шапката, да оплетете 6 или 7. И така аз започвам с първият ред, който се плете много лесно по следният начин. Ще увелича малко. Ще започна като направя 3 синджир бримки. 1, 2, 3. Тук в основата, в същото място, ще направя една бримка висок пълнеж с една наметка. 3 синджир бримки. 1, 2, 3. И отново на същото място ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка. Ето тук, на същото място. Ето. И това ни е първият орнамент. Плетката е съставена от тези орнаменти. Сега директно ще пропусна 3 бримки от предходния ред и ще направя абсолютно същият орнамент в четвъртата бримка. И отброявам 1, 2, 3 и ето тук в четвъртата ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка, 3 синджир бримки, 1, 2, 3 и отново на същото място 2 бримки висок пълнеж с една наметка. И втората, ето я. И това ни е вторият орнамент. Отново ще пропусна 3 бримки от долният ред и ще направя същия орнамент. 1, 2, 3 и в четвъртата ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка, 3 синджир бримки, 1, 2, 3 и отново в същата бримка ще направя 2 бримки висок пълнеж с една наметка. Това нещо ще го плета под целия ред. Ето видяхте орнамент е 2 бримки висок пълнеж, 3 синджир бримки, 2 бримки висок пълнеж през 3 бримки. В четвъртата си правите орнамента. На края на реда съм, като ми останаха 3 бримки, ето тук от края на реда. И сега ще направя залепена бримка, ето тук в третата бримка от началото, от трите синджир бримки от началото на реда, ето така. И ето, редът вече първият е напълно завършен. Сега ще направя отново 3 синджир бримки, които ще ми играят ролята на четвъртата бримка от орнамента. Ще видите на края на реда какво ще се получи. И сега директно ще направя същият орнамент, само че ето тук в пространството между първият и вторият. Сега ще работя в пространството между самите орнаменти и започвам директно. Правя една бримка висок пълнеж с една наметка, втора бримка висок пълнеж с една наметка, 3 синджир бримки, 1, 2, 3 и отново на същото място 2 бримки висок пълнеж с една наметка. Първата и втората. И ето първият орнамент вече е напълно готов, той е между орнаментите от долният ред. Продължавам нататък. Отново по същият начин, между орнаментите. Ето тук в това процепче. Ето тук. И започвам 2 бримки висок пълнеж. Втората. И сега 3 синджир бримки. И отново в същото пространство 2 бримки висок пълнеж с една наметка. Ето така. И ето вижте те как се разминават като шахматца между една друга. И отново продължавам и така ще продължа по целия ред в пространство между орнаментите от долния ред. 2 бримки висок пълнеж с една наметка, 3 синджир бримки и отново 2 бримки висок пълнеж с една наметка. Продължете и вие, ще се срещнем накрая, за да ви покажа как да завършите този ред и как ще продължите нататък по същия начин, в зависимост вече от това колко броя редове искате да имате.
И така вече съм на края на реда. Оплетох си орнаментите. Остана да си оплета последната. Ето тук в последното пространство. Вече имам един оплетен. Ето го. Той е в началото на реда от трите синджир бримки. И сега просто вътре в пространството ще оплета две бримки. Висок пълнеж с една наметка. Първата, втората. Ще си направя трите синджир бримки. Една, две, три. И отново на същото място ще оплета обаче сега само една бримка висок пълнеж с една наметка. Ето така. И тези три синджир бримки ми се броят за четвъртата бримка висок пълнеж. И в третата бримка ще направя една залепена бримка. И по този начин редът ми е напълно завършен. Ето, видяхте как. Сега ще направя отново една бримка нисък пълнеж в пространство, просто за да мога да премина в него. Ето по този начин. Ето така. И ще направя още две синджир бримки, като това ще ми играе ролята пак на четвъртото синджир бримка, на четвъртата бримка висок пълнеж от орнамента. И продължавам по същият начин да плета в пространствата между орнаментите и започвам. Ето го първото пространство, то се вижда по същият начин. Две бримки висок пълнеж с една наметка. Три синджир бримки, една, две, три. Отново на същото място две бримки висок пълнеж с една наметка. Ето как се получи. Отново преминавам в следващото пространство между орнаментите. Просто си придърпвам плетката, за да мога да го намеря. Ето го. И по същият начин две бримки висок пълнеж с една наметка. Три синджир бримки, една, две, три. И отново две бримки висок пълнеж с една наметка. И така ще продължа до края на реда. И така вече съм на края на реда. Трябва да си оплета последният орнамент и ще го направя както на предходния ред. Ето го тук пространството. Имам вече три синджир бримки, които играят ролята на една бримка висок пълнеж с една наметка. И започвам плета с първо две бримки висок пълнеж. Три синджир бримки. Една, две, три. Една бримка висок пълнеж. Една. Само една, извинявам се, само една. И ето тук в третата синджир бримка ще направя залепена бримка и по този начин завърших реда. Ето го вече напълно готов. Сега отново с бримка нисък пълнеж ще влезна в самото пространство. Ето така и ще направя две въздушни бримки. Една, две и отново, както на предишния ред, ще мина в пространството между орнаментите. Ето го тук. Ето го. Просто трябва малко да придърпате плетката, за да си го намерите. Ето тук. И си започвам с орнаментите и така, както ви казах, ще плета общо 5 реда. Сега съм на третият. И ще се видим тогава, когато го завърша, за да ви покажа как вече ще оплетеме ластичната част на шапката. Ето вижте как стана. Ластичната част, която ще се свива също. Ето я. Ето това. И така продължавам. Продължете и вие. Продължавам с орнаментите между пространствата. И така, ето ги 5 реда с тези орнаменти завършени. Сега, както ви казах, започваме да преминаваме към ластичната част на шапката. Ето тук. И сега този ред първият е много лесен. Той се плете последният начин. Сега ще направя 3 синджир бримки. И ще започна да плета бримки висок пълнеж с една наметка в тези от долният ред, като ще пропусна тези 3 синджир бримки. Ще плета само в бримките висок пълнеж. По една бримка висок пълнеж. И започваме. Ето тук първата, във втората. Пропускам
трите синджир бримки и директно преминавам в следващата бримка висок пълнеж от предходния ред и по този начин шапката ще се свие, защото пропускаме трите синджир бримки. Просто във всяка бримка висок пълнеж от предходния ред ще плетем отгоре върху нея още една бримка висок пълнеж. Ето, във всяка една от бримките бримка висок пълнеж. Ето, като пропускам тук тези три синджир бримки. Отново сега имам да пропусна и директно в следващата бримка отдолу ще оплета бримка висок пълнеж с една наметка и това ще е по целият ред. Ето, трябва да се вижда добре. Отново продължете и вие, ще продължа и аз, като ще се срещнем на края на реда. Плетете само там, където има в долният ред бримки висок пълнеж. Оплетох този ред и ето вижте шапката как се сви. Сега ще го завърша, като направя залепена бримка в третата бримка. Ето тук от трите синджир бримки, началото на реда, ето по този начин. И сега ще направя две синджир бримки, една, две. И сега ще започна да плета в предната част. Ще редувам бримките висок пълнеж, като ще плета една в предната и част, една в задната и част, ето по този начин. Правя си наметката и в следващата бримка, която следва, ще бръкна скуката зад нея, ето така. Ще взема нишката, ще я измъкна, ще направя наметка, ще мина през първите две бримки. На куката ми остава две, ще направя наметка и ще мина през останалите две. Сега ще плета по обратния начин в следващата бримка, като така ще ги редувам. Правя наметка, промушвам куката, ето по този начин в предната й част и отзад в нейното гръбче ще извадя нишката, ето така. Ще направя наметка, ще мина през първите две бримки, ще направя наметка и ще намина през последните две, ето така. Сега отново ще редувам, правя наметка, виждам къде ми е следващата и ето така минавам през нейното гръбче, издърпвам куката и нишката, правя наметка, преминавам през първите две, правя наметка и преминавам през последните две. Отново редувам, правя наметка и преминавам през предната част на бримката и през нейното гръбче издърпвам нишката, правя наметка, преминавам през първите две, правя наметка и преминавам през последните две бримки, ето по този начин. И вижте как релефно се получава. Трябва да се внимава много да не пропуснете, да не сбъркате редуването на това, откъде ще премине куката. Сега отново в ето така, в предната част, издърпвам нишката, правя наметка, преминавам през първите две, правя наметка и преминавам през последните две. Ето така. Отново по обратният начин и така ще редувам по целият ред. Ето. Продължете и вие нататък и ще се срещам на края на реда, за да ви покажа какво следва. На края на реда съм и разбира се, сега ще го завърша с залепена бримка. Ето тук в първата бримка от синджирчето. И ето вижте как се редува. Сега отново ще направя две въздушни бримки, една, две и ще повторя реда. Там където ми изпъква бримката, ще плета в нейното гръбче. Ето така, както ви показах от предходния ред. Просто предходният ред ще го повторя няколко пъти. Мисля да е общо с първият ред 6 пъти. 6 реда. И така, просто повтарям бримките, както са по техният релеф. И ето вижте как се получава вече. Са по-издигнати, по-релефни. Сега ще се оформи еластика, когато оплетете няколко пъти тези редове. Аз плета по-бързо. Ето. След малко, когато оплета абсолютно
целият ластик, 6 реда, то ще се получи по този начин и ще се стесни така. Така че ще се видим след малко, когато и 6 реда са ми готови. И така, ето я, баретата вече е напълно завършена. Видяхте, когато повтаряте редовете, как се оформя ластика. Видяхте колко лесно се плете. Нейната плетка наистина е изключително елементарна. Надявам се видеото да ви е харесало, както и моделът. Ще се радвам да натиснете бутона "Харесвам" под видеото, както да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Също така ще се радвам и да споделите видеото във вашите социални мрежи, за да може и вашите приятели да го видят. Много ви благодаря за гледането и до скоро!